Здравейте, аз съм Десислава Митева, с която не успяхте да се видите на лайфа на Пепа Йорданова, тъй като обещахме да направя едно видео, в което да обясня за основните точки на техника за емоционална свобода, да ги покажа също така, да направя една примерна демонстративна практика. Затова правя и това видео за вас. На първо място тук ние се свързваме с нашия проблем, казус, ситуация, емоция, усещане, чувство, дори психосоматичен симптом, може да бъде бол, може да бъде стягане в слънчевия сплит, буца в гърлото, стягане в сърцето. На карате точката ние се свързваме с самия проблем. Втората точка тук, това е на върха на главата. След това тук на върха на веждата, тук отстрани на окото, под окото, под носа, тук където ви е ямката на брадичката, тук където са ключиците, под ключиците, отстрани на мишницата, тук под мишницата, където е върха на сутиена и на самите пръсти, на самите плочки потупваме. Това са основните точки, които ние използваме в техника за емоционална свобода. И това, което ние ще направим сега, т.е. аз ще ви покажа, ще използваме една от техниките за преследване на болката, емоцията, било то психосоматическа или физическа болка. Избираме нашето усещане, избираме нашата емоция, това, което ние чувстваме, къде го усещаме в тялото си, ако има усещане. Къде в тялото си го усещаме? От 1 до 10, от 0 до 10. Какво цифра вие давате на това усещане, чувство, емоция? След това, дали това усещане има цвят, има форма, може и да няма. Това е първото, което ви идва като думи, защото в тез ние много бързо от подсъзнанието освобождаваме някакви думи, някакви неща ви идват. Няма нужда много логически ние да мислим дълго време сега, ама какъв цвят е примерно това свиване в слънчевия сплит. След това ние описваме самия проблем, самата болка тук на карате точката. Правим го 3 пъти. Прави се рунд с потупвания. След като направим 1-2 рунда, проверяме отново дали усещането е още, да речем, ако е било на 10, дали още е 10, ако е станало на 5, съответно дали се е променило някъде, дали самото усещане вече не в слънчевия сплит е отишло в гърлото или пък в гърдите, къде. Правим си тази проверка. Много е важно да сме конкретни. Конкретно да опишем как точно се чувстваме, къде усещаме това чувство, емоция. Дали тази болка, усещане, чувство е свързано с човек. Дали ни напомня на някой. Кой би бил той, ако ни напомня. И първото, което ви изплува в подсъзнанието. Много е важно първото, което ви изплува като информация. Също така, ако тази болка, неприятно усещане, то е свързано с някаква ситуация, някаква случка. Дали то ви напомня това усещане на нещо, което вие сте преживяли някога там в детството. Ако имаше някакъв много по-ранен момент, кога би бил той? Кога отново, да речем, вие сте изпитвали гняв? Кога е бил този момент? И правим тези рундове с потупвания. Сега ще ви демонстрирам. Ще си избера, примерно, ще демонстрирам едно свиване в слънчевия сплит. Примерно, имам свиване в слънчевия сплит. От 1 до 10 колко е? Да речем 8. И сега тук изказвам, въпреки че имам това свиване в слънчевия сплит, като топка, червено на цвят, аз избирам да приема себе си или да намеря начин да се приема, защото понякога ние не сме готови да се приемем, да намеря начин да се приема такава каквато съм. Това го казваме 3 пъти. Въпреки че имам това стягане, свиване, слънчевия сплит, което е голямо колкото футболна топка, червено на цвят, аз избирам да намеря начин да се приема въпреки това чувство, въпреки това усещане. И го казваме 3 път. Въпреки че имам това свиване в слънчевия сплит, като футболна топка, голямо, червено на цвят, аз избирам да приема себе си въпреки това.
и след това, нали, на върха на главата потупваме. Това свиване в слънчевия сплит. Това свиване в слънчевия сплит. Това свиване. Колко силно усещате това усещане? Има ли емоция, на която ви напомня това свиване в слънчевия сплит? Примерно на мен сега ми идва думата страх. Този страх в слънчевия сплит, голям като топка, футболна, червена цвят. Много е важно конкретно да уточним как изглежда този наш страх. Този страх като топка в стомаха, червен на цвят. Този страх. И сега може да продължим отново, въпреки че имам този страх в слънчевия сплит, който е голям като футболна топка. Червен на цвят. Аз избирам да намеря начин да се приема. Въпреки че имам този страх, голям колкото футболна топка, червен на цвят, аз избирам да намеря начин да се приема, въпреки този страх. Въпреки че имам този страх, това свиване в слънчевия сплит, голямо като топка, червен на цвят, аз избирам да намеря начин да се приема и с това чувство. Този страх. Този страх в слънчевия сплит. Този страх. Много е важно да се свържим с самото усещане и да се свържим с страха. Ако имаше момент, в който аз съм изпитвала страх и той е в слънчевия сплит, кога ли би бил той? А дали този страх, дали ми напомня на някой човек или на някоя ситуация в моя живот? Ако имаше случка, ситуация, можем с двете ръце да потупване. Напомня ли ми на нещо? Могат да излязат някакви спомени, могат да излязат някакви случки, могат да излязат някакви хора. И ако излезе, ние му казваме нов аспект, т.е. излезе ви някаква случка, тук вече е хубаво да се преработи с терапевт, защото в техника за емоционална свобода имаме техника, в която ние можем да се върнем в спомена там, в филма, т.е. използваме филмова техника, да се върнем отново там и да акцентираме на всеки един аспект от самата случка и ситуация и да видим кой момент носи най-голям енергиен заряд и кое е най-силното. Да речем, ако сме имали някакъв конфликт примерно с майка ни като деца, кое е било най-страшното, когато тя ни се е развикала, когато тя ни е наказала, когато тя ни е казала някакви думи, кое е било това, което най-силно нас ни е наранило в самата ситуация. Затова разглеждаме всеки един филм, всяка една сцена. Разглеждаме и виждаме кой е този момент, който е най-травмиращ за нас, който най-силно ни въздейства емоционално. Избираме и, нали, това е хубаво вече с терапевт да го направите, да се направи с филмовата техника. Там в онзи момент ние да преработим този спомен и да се справим с този момент. Да се видим и от позицията на сегашния, големия човек, а не на онова малкото дете. Тоест, ние се явяваме там като ресурс вече на нашето малко вътрешно дете и ние сме там големи и вече можем да го защитим и да му помогнем то да се справи. Това е накратко. Ако има някакви въпроси, Пепа е оставила моите контакти. Ще се радвам да ви отговоря. Може да ми пишете и на моята страница, и на моя Facebook профил, както ви е удобно. Пожелавам ви прекрасна вечер!